Добро утро, добър ден и добър вечер, драги зрители и драги радиослушатели. В тази първа серия ще продължим първата серия от първата серия. И да видим какво става с българското правителство, след като установихме, че Европата е зле. А по този случай, българското правителство има големия късмет, че България до 89 година беше в диктатура, от тогава нататък е в криза. И понеже сме вечна криза, ние не знаем дали сме добре или дали сме зли. И на хората може да изглеждаме, че сме добре. Особено на немците. Защо на немците, драги зрители и драги радиослушатели? Я да пинем от това розовото. Да се апдейтвам мозъка. Ами на немците, защото се приеха много имигранти. И сега трябва да ги изхранват. И цялата им нулева икономика може да иде да изхранват тези имигранти, за да няма стачки. А кой ще храни немците? Ами скоро може до 2-3 години да видим тълпи немски имигранти да пристигат в България, драги зрители, да се изхранват тук. И тогава израза изпаднал германец пак може да се върне в България, както беше едно време. По-старите хора го по-боля. Българското правителство, какво прави по този случай? Какво правителство? Ние нямаме. Българската политика какво прави? Какво прави? Чака да види какво ще прави Тръмп. Ей това. И се мълчи. Защото в момента май вървим към предсрочни избори и всяка партия гледа себе си и що да гледа настрани. И тогава българската политика какво прави? Приема метода на Щрауса. Зарави се главата в пясъка, драги зрители, драги радиослушатели, по тази трагедия да пинем. И като се сложи главата в пясъка и тя се мисли, че вече проблеми около България няма. При това положение има едно хубаво нещо. Дори да те обладаят отзад, ти като не виждаш, може да си мислиш, че това е само един неприятен запек. Но това е една друга тема. Ще я разглеждаме по-късно. Така, Тръмп какво прави в този решителен момент? Доколкото четем по някои статии, в момента кораби яко тварят петрол и ще заминават на някъде. Както и да, парите, Тръмп каза, парите, които ще вземе от този петрол, ще ги дели с Венецуела. Драги зрители, драги радиослушатели, тук нас трябва да ни просветни една така зелена лампичка. Той дели. Докато венецуелски петрол, той е венецуелски пари, той ги дели заедно с тях. Ама ние в България, дето се дадахме медта и златото, само това имаме като богатство, мед и злато и ги дадахме на Дънди Прешалс, драги зрители и драги радиослушатели, ще излезе ли политик да каже дали ги делят с нас тия пари или той злато или не го делят? Защото последната година май подписали един договор и всичката руда заминава в чужда държава, няма да се притапя в България. Да не стане така, че да каним Тръмп да дойде да ни вземе златото, защото той поне ще делиме, драги зрители и драги радиослушатели. По този случай, чао!